Здравейте всички от YouTube, аз съм Venom 961. В момента играеме Euro Truck Simulator 2 или... Holy shit. Окей, мисля, че намалих настройките на играта и тая помия товари на гъс. Знаете, дори... Какъв по дяволите той е автобус, дето ме блъсна? Защо ме блъсна? Знам, че аз нямам право. Ми трябва, ще изчакам обаче. Аре, махни се от тука. О, чакай, аз съм в Великобритания. Майко, се верно караха по същото пътно. Алеле, не трябва да си избирам Великобритания, защото бъде много объркващо. Окей, извинявайте. Да, тръгнем от тука сега. Окей. Окей, вече. Всичко е под контрол. В момента мисля, че караме Volvo. Надявам се, от избраше Volvo ми е любимата марка. А, всъщност не ми е любимата марка, защото всички камиони за мен са абсолютно еднакви и реално безмислени. Но това си е лично мое мнение, така че не ме слушайте. Може да има хора, които се кефат на камионите, не искам да ви обиждам, но аз лично предпочитам да не се возя с 2 км в час. И някакво много ми е странно, не разбирам смисъла точно на играта в момента. Просто трябва да карам по тази магистрала ли? Това ли е идеята на играта? Не разбирам. Но изглежда забавно. В смисъл, в момента караме с приблизително 10 мили в час. Не. Пише 0 мили в час. Защо пише 0 мили в час? А, то го пише отляво, 55 мили в час. Е, това не е малко. 60 мили са 100 км, така че в момента караме почти с горе до 90 км в час. Това е добре. Да, взехме правилния път, караме в момента, трябваше да се уверя. Гледам и мапа. Този с колата е буклук. О, не! Аре бе, това не е GTA, се обърне колата, какво стана? Данчо мастията. На път. Окей. Как да се измъкна? Ръчната спирачка е включена. Окей, не мога ли да излезна от камиона просто? Добре, аз просто си седая така на магистралата, паднал съм и на никой реално не му пука. В смисъл, просто камион се обърнал. И абсолютно на никой не му пука в момента. Как подявайте да... Пауза или отмяна на пауза? Не, не искам пауза. Искам да рестартирам печалба. Виждам, че има печалба. Голяма печалба има. Стотна карта. Добре, няма ли нещо като ресет бутон? Нещо такова? Геймплей? Настройки от кабината. Не искам настройки от кабината. Ще там нов профил си направя. Сериозно ли? Окей, искате ли да позволите автоматично проверка за апдейти и новини? Не ми трябва. Значи, изтриваме този тъп профил. И ще създадем нов. Ето. Значи... Данчо мастията 2. Защото... Снимка някоя... Точно мязаш на Данчо мастията. Този път ще караме... Какво изглежда яко? Бре, Вовото изглежда най-яко е... Фирмено лого, е това разбира се, език български. Айде се създай. Оф, пак ли так? Глупост бе, човек бе. Ма не ми трябва ти просто и са, пак ще ми настройва играта. Не искам! Окей, може би наистина ще е добре да играме туториал. О, ето го, това наистина е Лондон. Уоу! Ето ги ние сградите. Така, можете да използвате следните бутони за движение. Ще видите направо няколко метри след това спред. Има други нарични камери. Пробайте, кое ще ви допада най-много. Камера, поглед нагоре. Уоу, сериозно ли? Кой глупак въобще е ви играл с тази камера? Не, защо? Въобще... Мисля, това е симулаторна игра, би трябвало да всички играят тази камера, не виждам смисъл.
Окей. Гледахме се около камиона, а сега потегляме. Да, да, съгласен съм. Гледахме се около камиона. Всичко е под контрол. Камера върху кабина. Камера върху мабина. Пробайте, така да сте ентери на метър, за да продължите. Време е за доставка. Използвайте пътния съветник, за да видите къде сте, къде трябва да отидете. Натиснете F1, за да видите по-близо. Аха, окей. Виждам, не ми обяснява като идиот. Не искам F1 да ми паузира. Всичко е готово за път. Ставайте на пъсета на вашият нещо си там. Бъдете го сури мишката, заправяйте пътния. Ма искам го виждам. Ще страниш и не огледава. А, ето, добре, е така, окей. От тук мога ли да излезе или не, не мога. Как е с прошибания мигач? Значи, знаете, че по принцип трябва да се дават мигачи, обаче... Аз не съм от хората, които дават мигачи. Така че... Нека се забихме. О, не ми пука, просто ще... Ускубем, виждам как скубем в момента. Яко стържем. О, ето, още че не ме интересува. Така. Просто да излезем от тази глупост. И този път вече имаме на друго място да отидеме. Сега нека спрем. Пуснем мигач. Дали някой идва от онази страна. Ето там. Не, абсолютно никой не идва. Че можем спокойно просто да спрем шибаният мигач и да продължим напред. Опа. Малко карам встрани. Тук има някакви светофари. Още няма се имаме. Чакай бе, човек. Окей. Не знам кой въобще би искал да спира на светофарите. Това ми звучи много дебилно. Окей. Но, все пак... Аз съм фен на GTA и на всякакви други такива игри, в които едва ли някой спазва светофарите, така че... Сега тук много да внимавам, защото миналия път се обърнах на един завой. Окей. Окей, намаляваме. Нищо, отнесахме малко. Това горе-долу се получи. Окей. Айде. Газ. Окей. Мисля, че вече започнах да схващам играта. То понеже е много трудно за схващане. Просто се движите с 1 км в час. И завивате наляво надясно. Да, предполагам, че скорост ще бъде много по-трудно. В смисъл... Доколкото знам, камионите имат 1 милиард скорости. Но... Това е друг проблем. Влезте в дока и намерете място за разтоварване. То е маркирано... С анимирани знак. Така. Анимирани знак. Що са написали анимирани знак? Гледам навигация и ето тук трябва да разтовариме. За да пропуснете... Опа! Паркиране на маркета за 6 такта, вижте загубите бонус паркиране на ТЕР. Окей, спечелихме нещо. Зарежда. А е вече нещо друго. Това е централната на вашата фирма. Окей. Трябва да се малък гараж, може да не е много, но е начало. За момент. Вие няма да какво да паркирате, така че не се виждат камиони, окей. Вижте, че ето достатъчно пари си купите камион, вие ще можете да се движите свободно и да започнете собствен бизнес. Късмет. Тук може да видите прогрес си. Изберете същата работа. Бърза работа, разбира се. Ще изберем нещо, ето, тук от Лондон до Амстердам. Пише. Ще от Лондон до Амстердам, айде. Искам се да минем през Ламанша, ако се мина през Ламанша, но съмнявам се, че някой ще е достатъчно умен, за да направи нещо подобно. Така че предполагам, че просто ще отидем до Амстердам за 2 минути. Окей. Така че... се движим сега.
Това не взема да ме блъснат. Пуснах мигач момчета. Окей, няма никой. Няма се оглеждам от другата страна. Те си правят сметка. Окей. Сега вече можем спокойно да се движим към Амстердам, така пише май. Нека да пише колко мили съм изминал, нещо такова да пише. Но е чудно, защото дяволите колите от трафика са толкова малуми и дебилни и карат по някакво такова шосе или топ скоро магистрала това. Пише с 60 мили в час максимум, 100 км в час. Окей, аз карам с 55, така че няма да ме улови полиция. Така че, но то така не, че тоя камион едва ли мога да дигне повече от 60. Него е 55 и повече не дига. Така че, да. Но интересно ме как колите от трафика карат и те са с по-малка скорост от камионите и това много ме дразни. Опа, пред мен има някакво голямо превозно средство, уоу. Сега не съм играл на някаква подобна игра с камиони. По принцип не съм фен на камионите, може би сте се досетили вече. Но ако ви хареса, може би бих снимал още няколко клипа на тази игра. Сега не изглежда чак толкова скучна. В момента карам по инерция нагоре, не знам как става. Окей. Излезахме на магистрала М25, така както пише. Вие имате ново писмо, как да го отворя? Как да отворя новото писмо? Как се отваря новото писмо, е? Ето, ново писмо. Чисто ново Volvo камиони за продажа. Скъпи господин мадам, няма да ми кажеш господин... този. Как се писа, бе? Данчо Мастията, господин Данчо Мастията. Ние сме официален представител на Volvo камиони. Yes. Ние ви предлагаме широк гама от различни конфигурации, които също предлагаме. А, лате, вие тук ми говорите с тейно се носите джар компютър с майна. Постъпете се нашия форум в Лондон на камиона, на който винаги сте мечтали. Можете за вратата си наближа. Volvo дилър на камиони. Ищи един дилър на камиони. Окей, на магистралата сме в момента. Искам да минем през Ламанша. Винаги съм искал. Това ми е мечтата на мене. Газ. Караме с 39 мили в час по дяволите. Пречим на хората, трябва да караме в дясната лента. Защото като карам по средата ще им преча, предполагам. Окей. Ами кефи, че волана си седи от дясната страна и аз съм левичар и това някакси ми е удобно. И не знам в България как въобще ще карам кола след една година, след като волана е от лявата страна по дяволите. Как ще превключвам с дясната ръка скоростите, аз съм левичар. Роден съм за да живея в Англия или в Токио или в всички държави, в които се кара лявата страна с десен волан. Окей, този зад мен е с колата някакъв много нагъл, както виждате. И той някак се движи като костенурка. Но в момента не разбирам какъв е смисъла от някакво такова каране, смисъл. Няма никакви трудни препятствия, няма нищо, кой знае какво. Просто карате напред с 55 мили в час. И това е. Дори таблото не ми е вярно. Това най-много ме кефи. 89 градуса по Целзий. Какво? 89 градуса по Целзий не трябва. Е по Фаренхайт, бе. Как по Целзий, бе? Вие нормални ли сте, бе? Или това може би е нещо друго? Надявам се да е нещо друго, пък трябва да завием. Окей, чакайте го сега това. Колко намалява, погледни го колко намалява. Айде по-бързо, бе. Айде по-бързо, бе, моето момче, бе. С камион съм. Ти си с нещо като Мазда в момента. И аз съм с някакъв камион. И за малко ще те блъсна. Значи, тук шофьорите не са направени както трябва, смисъл. В принцип шофьорите едва ли биха намалили толкова много. Но изглежда яко. И много ми трябва, защото натисна спейса, ми включва ръчна спирачка. Мисля, просто я включва и после трябва да натисна отново спейс, за да изключа. Така ли е при всички камиони? Уоу! Защо подявайте, това е ръчната спирачка, където е отляво на волана. Някакви много мазди ме изпревариха. Някакъв балон има във въздуха, някакви прекалено много самолети.
Може би са космически кораби. не знам какво са. Но знам какво не са. Със сигурност не са камиони. Ето, че в момента наближаваме нещо. Не знам какво точно наближаваме. Оу, шит, нещо се взриви! Имаме газостанция, няма ли бензина да ми свърши? Къде пише бензин? Не ме интересува колко ми... Не, ще интересуваме. И също ще направя една глупост. В принцип в... Ето сега, ще карам просто назадна. Докато не се върна до бензиностанцията. Значи, той ме вижда, че карам назадна, обаче се блъска в мене. Еми, сори, човек, ама ти си абсолютно виновен в този случай. Защото... А, отзад ми се обърна ремаркето, ме. Аре да. А, ето го ремаркето. Мич, останах без ремарке. Мич, останах без ремарке. Без ремарке ли останах? А, не, ето го ремаркето, окей. Просто е тръгнало да се обръща. Значи сега тук трябва да правим една много трудна маневра. Която е... Да обърнем ето така камиона. О, е, задна. Спокойно, извинявам се, че и блокирам пътя. Ема ти задръстването съм направил, е. Окей, извинявам се. Наказание. Не, извинявам се, но... Извинявам се, извинявай. Оп. Чакай, това... Това да не ми е ремаркето. Защо подявайте ремаркето ми? Извинявам се. Окей, извинявам се. Окей. Добре. Просто спираме да вземем малко газ. Окей. Цена. За да спрете тигата. Сете се задръжте след някой вижте да напълните резервуара. Пълни в момента резервуара. А, ето го, пълни се. Holy shit. Колко? 350 литра? 400 литра! Окей. Запалваме. Гледай го. Какво правиш, бе? Е, чичка! Окей, напълнили сме резервуара и сме готови да тръгнем към Амстердам вече. Аре! Знам, че кара много дебилно. Окей. Добре, гледай сега. Вие сте спряли тука пътя, да не може човек да мине. Престанете. Защо подявалите? Аре. Назадна. Окей, буснах се някъде, голяма работа. Окей, дай, още. О, извинявай. О, сори. Ма ти си виновен, защото си спрял, в смисъл, what the fuck. Аре. Дай газ. Аре. Газ. Ай, спирам двигата, а? Газ! Да, направя някаква маневра. Опа, преди малко тръгнах. Ето тръгвам. Ето, разходите за гориво се покриват от работодателя, бе. Нормално, сега ще му изхарча всичките пари. Аре, оп! Не, бе, спокойно ще минеме, това не е трудно. Добре, това е просто някакъв малък бордюр и не мога минеме с камион, разбираш. Това проблем, че мога мини дори с картинг. А не мога минаме с камион, дето има бати гумите, човек. What the fuck? Движи. Какво дявайте правиш, защото назадна тръгна. Аз не цъкнах назадна. Круиз контрол. Как е круиз контрол? Момента сам ли се контролира? А не, аз го контролирам. От горната камера. Добре. Ето. Оф, пак заседна. Дразниш ме така. Значи просто дай леко напред. А, така. Да има по-малко сцепление. А, нищо, взривихме нещо. Окей, сега вече е лесно и можем спокойно да си караме. Окей. Мисля, че вече няма проблеми. Извинявай. Опа, извинявай. Опа. Така. Една талента обаче сте оставили и другите сте ги задръстили и това не съм аз виновен, затова вие сте виновни, разбира се. Оп, извинявай.
Ме просто се мръдни, що сте толкова неадекватни подявалите в тази игра. Как подявалите дори се обърна. Не мога да се обърна заради вас. Ще карам наобратно просто. Ще карам докато не е мина в отсрещното пътно. А, е това е Peugeot, yes, yes. Ще просто не ми дахте Peugeot подявалите, ми дахте някакъв камион тук. Окей. Значи сега просто трябва да обърна. Извинявай много. Извинявай много. Трябва да обърна. Да, знам, че карам в отсрещното, голяма работа. Мисля, карам наобратно да е. Което пак си е в отсрещното, като се замислиш така. Сега гледай го, гледай го, гледай го. Значи виждаме и ме блъска. Аз ли съм виновен или той е виновен? Мисля, да, аз съм виновен, че карам в отсрещното, обаче той е виновен, че е идиот. Просто зави. Просто зави по дяволите. Просто зави шибано камионче такова. Айде, завивай. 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 Айде. Айде. Holy shit. Айде, почти успяхме. Няма да се блъскаме в мантинелата. Завивай. Блъснахме се, от дяволите. Що подивя, трябва да бръщам волана на обратно 10 000 пъти, че да мога да завия камиона. Не разбирам логиката на това. Окей, сега вече даваме. И завиваме. Айде, газ. Ръчната спирачка включена. Не искам ръчна спирачка. Изключвам ръчната спирачка. Може би... може би сега ръчната спирачка е била включена. Може би това е бил проблем. Окей, сега вече се надявам да няма никакви проблеми. Вече всичко е... Опа, какво става? Окей, вече всичко е под контрол. Окей, надявам се задръстването вече се е махнало. Да се е разчистил. Махнало се, разбира се. Ето. Виждате, че няма задръстване, няма нищо. Много добре са измислили играта. Ево за което. Виждате, че като има задръстване, ако е катастрофирвало са, магически изчезва всичко. Сега вече продължаваме. Айде. Защо сте ми сложили някакви знаци като от Need for Speed по дяволите? Какво са тия надписи като от Need for Speed и вие не знаете? Окей, може би мога да пина водица докато карам камион. Окей, ще оставя така малко инерция да кара. Оставя, ще пина водица. Окей, успях. И защо по дяволите? Без да натискам каквото иде. ОВГ. 57 мили в час. 58. Тук максимум е 50. Но не ми пука. Реално не ми пука. Ми няма ли минем през Ла-Манша вече? Що не минаваме през Ла-Манша? Ето ли фокус, стигам до Ла-Манша, се върнаме. Окей, това сега тако става интересно, няма, не сме на Ла-Манша, обаче гледайте как се прави. Готов. Та сега вече няма ли да стигаме до Ла-Манша, е моят въпрос, да намалим на 40. То намаляваме. Караме с 39 мили в час. Не, защо подявайте не мога настъпа гъста тука. Дори и смисъл... Някакво не разбирам смисъла. Мерси много да сте живи и здрави. Вече мога да си карам по-спокойно. Що не го направите 55? Така не, че максимумът ми е 55. Просто го направите на 55. Така че да не ми се налага да намалявам просто. Сега не знам дали този път е дволентов или еднолентов. Но не ми пука. Окей, все още сме стигнали до Ла-Манша, така като гледам. Значи гледайте го сега, то нагля. Погледнете го само. Погледнете го, какво по дяволите правиш, бе? Идиот ли си, бе? Какво? Що просто не му прожа... Добре, просто спри дай назад на идиот. Просто спри дай назад на... Малумен ли си? Дори аз не мога дам назад на заради този кретен. В момента се движа с 0 мили в час. Добре. Ти си идиот! Разпяхме да се измъкнем. Оу, шит, какво става, бе? Що ме караш да хон... Чакай, бе. А не съм прецакал нещо. Разбираш, че съм прецакал. Все пак съм аз. Не ми казвай какво да правя, никъде не съм се блъснал. Окей, ремаркето, може би се е блъснал, но не аз. Окей.
Окей. Окей. Сега мога просто да заобиколя. Ето от... А, от тук ще просто заобиколя така. Ае. Ще минат много през пътя. Добре. В момента караме FH16 Volvo. В момента някакъв път ми прави. Наказание за насрещно шофир. Чакай, как карам в насрещното, бе? Това е еднолентов път ли е? Момента си карам в нормалното пътно. Не виждам какво му е насрещното на това. Ева, да, малко бъркващо в Великобритания. Това ме дразни. Окей, изписа ми някакъв път преди малко и после ми изчезна онзи път. Не знам защо. Зелено е, така че му ми духат. Оф, е тъпото ремарке. Дяволите. А тъй какво, трябва да си изтегля отново грид 2. Окей, да, пише, че трябва мина от тук. Амина от тук. От тук ми е пътя. Окей. Okay. Обаче не виждам на къде е след това пътя. Мисля, наистина на къде е след това пътя. Да, след това има някакви чертички, които не ми показват на къде трябва да отида. Наказание за скорост. Каква скорост? Аз карам се 1 км в часа, е. Чай за стоп. Значи. Ми ще трябва да влезем в паркинг, според мен. Тук е някакъв паркинг и нещо такова. Ще влеземе там. Да, ми ще тук трябва да влеземе. Да, все пак не е пътя към Ламанша, май. Не е пътя към Амстердам, май. Това ли? Да отидем в Амстердам. А, не, трябва да отидеме тука. Окей, отплаване. Аре отплаваме по-бързо, аре по-бързо. Трябваше да минем през Ламанша, бе, защо трябва да отплаваме с ферибот, бе, човек, бе. Какъв е смисъла? Ероспорт. Ма аз не искам се връщам отново, бе, майна. Аз да тръгна някъде. Его е, тръгвам на тук. Воу. Ами я мисля, това ще е клипчето, надявам се да ви е харесало, знам, че не ви е харесало, защото съм абсолютен идиот, така че чао.